Уважаеми зрители, здравейте, това е поредната ни среща продаването на Фокус. Аз съм Веселин Пренеров. А преди две години, песента на 2018 година, се запознах професионално, имах шанс с един изключително интересен, колоритен, много различен и нестандартен българен юрист, социолог, професор, преподавател в Пловдивския университет, народен представител в българския парламент. И тогава така проведахме едно много интересно интервю тук в това студио. Имаше страхотен отзвук. Винаги обичам да представям различни гледни точки, различни ракурси, фокуси към събития, които малко много живеем заедно и определят днешния и утрешния ден. Благодаря му, че отново той е тук. Добър вечер на професор Иво Христов. Здравейте. Здравей. Може да се говорим на ти? Да. Окей, благодаря. Идваш от Южното Черноморие. Да. И се отиваш към София. За съжаление. Както знаете, всяко напускане на морето е една малка смърт, казват французите. Mm-hmm. Перифразирам. Така че, да. Аз съм... по происход нямам нищо общо свързано с морето, но това ми е, така се каже, стихията. Какво за теб морето? Всичко. Всичко? Да. Морето е това, което Никос Казанзакис, любимия писател, казва, ако можеш да скъсаш въжетата и да почнеш да плаваш свободен. Тъй като въжетата са в тебе. Обичаш ли се говориш с морето? Да, обичам. Това е единствената... На какъв език? На нашия. На нашия. Това е език, който не се свежда до думи, той се свежда до чувства, до настроения, до емоции, до широта, mm-hmm. до опасност понякога, тъй като морето, както е лазурно и безкрайно, така е една изключително опасна стихия. Миналата година с един мой приятел, доста по-възрастен от мен, който ме учи да карам лодка, бяхме долу по Егейско море. И преживях една от най-силните си до сега случки в живота. Жестока буря в Босфора. Такова чудо не бях виждал наистина и да участваш в него. За първи път минахме през Истанбул без да го видим, mm-hmm. тъй като видимостта беше точно 2 метра. Точно 2 метра. И ние и един кораб само се оказа, че сме минали Босфора по това време. Така че видяхме и другото лице на морето, но това ме привлича още повече. Там ли намираш свободата? Да. В цялото му... Да, то е безмилостен изравнител, а от друга страна морето е... Морето дава много на този, който наистина го обича. Морето всъщност ти дава... Там няма ограничение за простора, за амбицията, също време, но той иска смирение. Не примирение, смирение. Това са различни неща. А хващам се за последните думи. В момента обаче нашата свобода, чисто технологично, е ограничена. Като начин на живот през последните 3 месеца и половина, mm-hmm. ти имаш една много интересна теория. Може би някъде април месец беше представена пред национални медии, пред сайтови, а че всъщност пандемията и коронавирусът е едно извинение, едно алиби, един предтекст. Има много по-сериозен втори план, който всъщност представя едни тотално променящи се обществени взаимоотношения в световен план. Така наречения глобализъм. Той просто приключва. Да. И оттам насетне фрагментацията, взаимоотношенията се променят. И всъщност ние това, което виждаме, може би ще усетим след години. Точно така. Хората са измислили времето и са измислили календара, годините, месеците, за да могат да сложат, както кажеше дядо ми, букаи на безкрайното, защото си говорихме за морето. Mm-hmm. Та в този смисъл 20 век приключва сега. Той не приключи преди 20 години. 20 век приключва сега и ние наистина вече сме навлезли в една нова епоха. Ние сме в момента се минали в най-опасната зона. Това е междувремието, което стария свят не си отишъл, новия не е дошъл. И в това междувремие всъщност е възможно всичко. Тук се отварят буквално и ни прозорци в космоса, в Вселената, на безумие или пък на шанс. Зависи от... зависи дали може да ги използваме. Дали ги разбираме. Тъй като първото условие, за да направите каквото да било, е да разбирате ситуацията. Е там е големия проблем, че огромното большинство от хората не разбират въобще в какъв свят живеят. И то това е, има някаква ирония, защото уж в века на най-голямата информираност. Винаги съм казал, че едно да си информиран, друго да си знаеш. Това са съвършено различни неща. Така е. А всъщност, като гледам огромна част от обикалящите ме хора, нито знаят, нито разбират. В този смисъл, те са някакви особени интелектуални бройлери. Такива са нужди на господарите на света.
Това, което се случи сега с така наречената афера коронавирус, тя действително е димна завеса, както ще го наречете драперия, зад която се прикриват реални проблеми. И реалният проблем е, че е дадена гигантска, тя върви в момента, гигантска битка между силите, които вие така условно рекате глобализъм, някои ги наричат дълбока държава, т.е. она е особена форма на контрол на света, на световните икономически, социални и политически процеси, която всъщност се дирижира от не особено голям кръг от хора. И тук няма никаква теория на конспирацията. Това е въпрос на логиката на модерния капитализъм. Тоест, ако ви искате да разберете всъщност какъв свят живеете, ви трябва да разберете какво представлява капитализма в сегашната му фаза. Тъй като в сегашната му фаза капитализма всъщност доминира и определя фасона на света. И така да се каже, тази битка, нейната много условна, начупена фронтова линия, минава от Калифорния, преминава през Средния Запад, движи се по улиците на Нью-Йорк, заобикаля паметника на Теодор Рузвелт, който ти не ще ли да го бутнат и него. Оттам преминава през океана, минава през много важно място, казва се Лондон. Той е свързано много, много важно с този проект, който в момента ни управлява. Движи се през Европа, разбира се, леко закача нашия затънтен край, после ще кажеш защо, и оттам се насочва право към Русия и към Москва, и оттам към Пекин. Тоест точка А САЩ, точка Б Китай. Точно така. И всъщност битката върви на много фронтове, но по тази демаркационна линия, условно наречено. Всъщност тя е дисперсна, тя е разпръсната. И ако всъщност за привидната хаотизация и така много вариантност на това, което се случва, вие може да видите една желязна логика. Виждате, какво е изградена тя, на какви принципи? Това е битката между глобализма, който ви казва... Глобализма е другото име на световния доминитет на една клика, която всъщност е окупирала една страна. Тази страна се казва Съединените щати. Както казват някои известни руски автори, това е адресната им регистрация. Те нямат нищо общо с националната държава Съединените щати. И националната идея. Точно така. Те са категорично против това. И между другото, тук Маркс е абсолютно прав, че капитализма всъщност е такава обществена формация, която всъщност е създала нациите, за да ги елиминира след това. Той вече много давно е обминал над фазата на локалната, националната и всякаква друга култура, икономика и така нататък. Хората, или грубо казвам силите, свързани с тази форма на функциониране на цивилизацията, която общо взето има задача да паразитира върху целия свят и да го експлоатира, са влезли в много жестока битка срещу други сили, които са решили да дадат отпор. И на пръв поглед се оказва, че уж няма нищо общо между Путин, Си Цзинпин и Тръмп, но всъщност има много общо. Това е техният общ враг. Този многолик враг, който го виждате в много различни измерения. Забележете примерно как се интерпретира Тръмп в средствата за масова информация. Независимо, доминиращия медиен дискурс, защото ние сме в медия в момента, и в Русия, в Европа да не говоря, за съжаление, че пък въобще не искам да говоря, е един и същ саркастичен, ироничен, сардоничен, подигравателен и с зле прикрита злост и оплаха. Тоест, опитваме се да под формата на сарказъм да... Той стига до цинизъм в някакво отношение. Това няма никакво значение. А цинизма на тези, които унищожават буквално хиляди човешки съдби, за него не се говори, нали? Така че всъщност това е опит да бъде елиминиран изключително опасен конкурент на този проект. И също важи и за Путин при всичките му кусури и режима, който създаде в Русия. Също важи и за Китай и за Си Цзинпин. Защото, да речем, ние някакси, бидейки интелектуална, за съжаление, провинция, защото провинциализм е начин на мислене, той не е място. Отваряме една скоба. Всъщност, ние се намираме пупа на света, като място, българите. Даже не го осъзнаваме. Ние сме били до Втория Рим, до Константинопол. И в момента се намираме най-близко до един от най-големите градове в света. Истанбул, 25 милиона. Това е огромно, огромен център на всякаква ресурс, енергия, която щете. Но ние имаме провинциален начин на мислене, на поведение. Страхлив, ограничен, еснавски, точков, комплекси. Тежки комплекси. И това са тежките комплекси на един бит и всъщност народ, който е лишен от замаха да мисли на едро. Даже много начесто, напоследък гледам, имам такива даже реакции, когато коментираме такива световни събития, като сега. Много често реакцията на средния провинциален еснаф е: абе, вие сте оправили България, оправяте света. Тук има два пласта. Първият пласт е... Отговор почва от това, което говорим. Да. Първо, средното интелектуална месирка, да използвам
термина на нашия класик и мислител, който ни управлява в момента, е всъщност, че ние сме оцел и големите работи не са за нас. Той не си дава сметка, че неговото мизерно настояще, крайна сметка, зависи от тези процеси, които се намират и които се опитваме да описваме и да разбираме по някакъв начин. Крайна сметка. И второ, когато ти имаш дребно мислене, ти ще имаш и мизерен живот. Тези неща са свързани помежду си. Добре, пак се върнем. Тук обаче, тъй като всички наблюдаваме и то е така някаква народно-психологична черта на българина да разбере от световна политика, вълнува се от световни... Беше ли? Беше. Добре. Това е една от най-неприятните деградиращи черти на нашето съвременно, не бих нарекал даже общество в социологически смисъл на тая дума. Значи още от времето на Вазовите чичовци или да речем повестта Хаджи Ахил, ако се спомняте, той иронизира в добрия смисъл на тая дума, и Захари Стоянов ги описва, и други наши класици, Елин Пелин, Йовков. И последния чубанин на село се е вълнувал от високата политика. Това е голямата разлика между българите, да речем, и другите заобикаващи ни по това време народи. Значи, че нашия го брата се е вълнувал от големите дела. Тоест, оказва се, че тогава, когато българите са били много в по-мизерно битие, те са имали любопитство към света. Сега в момента това любопитство отсъства. Добре, се опитаме да го провокираме, макар и за определени минути. Да, да. Ако трябва да се прехвърлим в Америка, на американския континент, така? Директен въпрос. Тази стротия с пандемията коронавируса, как се отрази към 3 ноември, президентски избори, ще бъде против Тръмп? Да чувате като... в момента, за да чувате за коронавирус в Америка? Добре, окей. Беше на първите страници. Да. Значи, или ще бъде като отворите, в чаша вода в момента. Като отворите работническо дело на съвременния глобализъм CNN, се казва, и видите всички останали медии, като клъста, с изключение може би на една-две Fox News и няколко, още, вие ще видите едно и също. Коронавирусът беше начална страница. То беше като сводка от едва ли не от бойни действия. Толкова заразени, толкова умрели, такива мерки, така-така. Това изчезна като с магическа пръчка. Кое е в момента? В момента е Black Lives Matter. Нали, Black Lives Matter, без да разберете всъщност за какво става дума. Но това налага се този дискурс, непрекъснато. Едва ли не, че основният проблем на Америка бил в момента живота на расизма. На да. Разбира се, вие моделирате дневния ред по този начин. Естествено, че това не е най-важното. И въобще това не е най-същественото в живота на днешните американци. Изведнъж, както виждате, пандемията с така наречената пандемия с COVID-19 имаше задача да занули един от големите успехи на Тръмп и на неговата администрация. А то е икономическите му успехи. Значи Америка имаше, Съединените щати имаха една от най-ниските безработици в цялата си история. В момента има 40 милиона. Са 40 милиона. Накрая на март. Да, точно така. Да. Имахте един устойчив икономически ръст. Имахте изнасяне на реални производства, които бяха изкарани от предишните глобалистични администрации в Китай, в Азия, в Европа, в Африка. Имаше Америка First. Точно така, да. Имахте завръщане на сериозни инвестиции в Съединените щати. Имахте всъщност един устойчив икономически ръст, който всъщност предопределяше смазваща победа на Тръмп на тези избори, които сега се създават. Ако трябваше да говорим, февруари нямаше да коментираме неговата втора победа. Изведнъж дойде COVID-19. Какви са практическите резултати от този експеримент? Те са смразяващи. Първо, затворихте 2 милиарда души в къщите, буквално ги вкарахте в концлагери и те не смеят да гъкнат от страх. И създавате, нагнетявате страхова невроза. Дори в разумни хора. На второ място, оказва се, че така наречената икономика може съвсем спокойно да функционира без тях. Дистанционно, всякакви такива клишета се използват, нали? Но в крайна сметка се оказва, че може да и без тях. Трето, оказва се, че образованието може да бъде дистанционно, което ражда полуидиоти. Това е повече от ясно. И, т.е. ние имаме нужда от такъв тип полуграмотни същества, които да бъдат още по-лесно манипулируеми с следващи такива хватки глобални. Четвърто нещо, което се оказа, е, че това доведе до срив на цели сектори от икономиката, без да е гръмнала пушка. Ефектите на война, без да сте водили война. 40 милиона души безработни, срив на целия реални сектори, накъсване на глобалните вериги на доставки, на производство, създаване на изкуствена незаетост, социално напрежение. И кой провокира тези процеси за 3 месеца? Ами, вие вижте, това е комбиниран удар. Това е мощен комбиниран удар, той е информационен, значи този, който, така се каже, командва информационните ресурси. Вие си отговорите, кои са те по-скоро. На второ място, това са всъщност сриване на световните информационни и комуникационни вериги. Не случайно администрацията на Тръмп прекрати финансирането на Световната здравна организация. Това е против глобално затопляне?
Или не го признава? Ама не, вижте, извинявайте, въпросът ви е глупав. Означава против. Това се едно да ме кажете, вие против ли сте земното претегляне? Ама те така го артикулират този въпрос. А има ли глобално затопляне? Това е друг въпрос. Не, това е основният въпрос. Първо, има ли глобално затопляне? И ако има, второ, вие забелявате, че вече отдавна сме напуснали, така се каже, площадката на здравия разум, където имаше факти, имаше причинно-следствени връзки, имаше дискусия на базата на комуникация и най-вече на информираност. Ние си говорим в момента с фантазми. Значи, има ли глобално затопляне? Има ли доказателства за глобално затопляне? Какви са формите на това глобално затопляне? Примерно, може да върнем 100 години назад, как се мери температура или четвърто, такива процеси. Четвърто, кои са причините, ако има такова? Дали те са антропоморфни, превеждам, човешки? Или се окаже, че изригването на един вулкан като Кракатао е в пъти по-голям ефект има върху глобалното затопляне, защото имате изхвърлени частици. Да, да. Естествено, че имате са свързани с циклите на слънчевата радиация и така нататък. Това е известно за всеки средограмотен, не е нужно да сте учен в тази сфера. И, защото ние сега даваме това интервю в Бургас. Не знаете ли къде е било морето това ивицата морската преди 10 000 години? Точно на 200 км от тук. Бургас, мястото на Бургас е бил дълбоко провинциален град навътре, извън морето. Да, разбира се, това ще го каже всеки специалист по шелф. Тук. Шелфът е точно на 150-200 км от тук. Значи, това, само за 10 000 години, което в гледна точка на геологията е просто штракане с пръсти, се е случило това. Що се е случило? Някой каже потопи, други таки неща. Не, има и хиляди причини за това. Тоест, вътре в рамките само на тия 10 000 години има големи малки цикли. Имате малка ледникова епоха, това 14-15 век, всички знаят. Викингите открият Гренландия. Защо се казва Гренландия? Гринланд, зелена земя. Техните първи поселения в Нюфаундленд, среща в Канада, територията на днешна Канада. Къде са изчезнали тия хора? Сурови зими са се върнали 100 години. Добре, професоре. Така че връщам обратно дискурсато. Само да заключим, защото аз имам много условно мнение от към тая така зелена енергия, която се въплащава в... е много модерно да се говори, но тя според мен много економически обоснована. Естествено. Тая зелена енергия или той зелен напън. Веднага ви отговарям на въпроса. Значи, ако видите всъщност, първо вижте кому е изгодно, както се казва още Еремити. Кои боно, кому е изгодно. И ще си стане ясно за поставя дума. Зелените движения се зараждат края на 60-те и началото на 70-те години. Всички те, без изключение, се финансират в крайна сметка от големи заинтересовани концерни. Като започна от Greenpeace, се свърши с последнието НПО тук, който получава такъв тип финансиране. Да, грантове, както им викат сега. На следващо място, каква е основната им цел? Както забелязвате, основната им цел да не се допусне алтернативно икономическо поведение от икономическите играчи, които конкурират западното ядро. И които са разположени. Да, много удобно. Естествено, като прочетете докладите на Римския клуб, който е адепт, интелектуалния на цялото това движение, още края на 60-те, началото на 70-те години. Вижте кои са вътре в Римския клуб. Само един Аурелио Печей, който стои в основата на целия този проект. И така нататък, ще ви стане ясно за какво става дума. Става дума за това. Значи, трябваше нефта да е приключил преди 30 години. Ако видите медийните публикации, край света приключи, нефта приключи, ние сме загинали. Някакви острови да бяха потънали 2 метра под океана. Трябва да са много отдавна, да. Значи, трябваше да се издигне океана, не знам на колко си метра вече. Тоест, ние отдавна трябваше да сме в потопа, не сме. Следователно, каква е целта? Целта беше много проста и ясна и тя беше казана в една статия в Foreign Affairs, тяхното работническо дело, във външната политика, което беше казано следното. Ами я си представете, че Китай поискат да имат жизнен стандарт, който се равнява на нашия среден жизнен стандарт. Ами то няма да има ресурси за всички. Спрете да се развивате. Ви казва Римския клуб. Още 71-а година, 72-а година. Има няколко големи доклада по този въпрос. Защо? Ами защото не искаме да търпим конкуренти. И целият мощен медиен, икономически, всякакъв друг дискурс се пуска в това направление. И тъй като средното човешко същество е дълбоко неинформирано, то бъде много лесно манипулирано. И петимно към такава информация. Еми вижте какво се случва с така наречения COVID. В момента, всъщност, битката, тук в момента не се говори въобще за... Не е възможен разговор на базата на рационални доводи. Той тук се говори с фантазми. Дори в момента, който водим това, правим това интервю, се отчита, аз като пътувах насам в колата, слушах, втори пик и ръст на COVID-19 в България. Край, мор, край. Вече чумата пристигна. Да. На базата на какви данни? Аз все още съм учил в класическото училище, което в България имаше училище. Процентът бил адекъв си на заразените. Процентът винаги е процент от база, коя ви е базата. А базата се оформя или от заразени. Заразени означава болен. Второ,
болни с леки симптоми, болни с средни симптоми и болни с съвпъстващи симптоми от други заболявания. Как точно ги изчислихте вие тогава? На базата на кой процент? И тогава ще ви стане ясно, че става въпрос за... И от кои групи? Да, и ще ви стане ясно, че става въпрос за точно така. И най-вече смъртността, леталния изход има между 85 и 90 години. Така начинът на медиана на заболеваемост, да рече това. И от тази гледна точка ще ви стане ясно, че когато имате 100 теста, ще имате едни данни, когато имате 2000 теста, както е в момента, ще имате други данни. Или те вече към 3000 на ден. Или 3000 на ден. Очевидно е. Колкото повече, толкова повече. Или пък да речем това безумие с маските, което аз категорично казах, че няма да се сложа на морник, защото това не е въпрос на инатлива позиция, е въпрос на дълбоко промислена позиция. Това нещо, ако някой знае какво представлява още вирус, с изключение на специалистите, това е под 5 микрона. Смятате ли, че парцала на лицето, което ще се сложите, освен да получите някое друго заболяване, ще спре нещо. Това е едно с рибарска мрежа, ще спрете комар, нали се сещате, да. Но това е начин за дресиране на огромни маси от хора. Да ги вкарате в съответните коловози. Днеска ще им сложите маски, утре ще ги накарате да направят нещо друго. И те ще го направят безпрекословно. Те са свикнали. Това са Pink Floyd, ако си спомняте, страната. Това им беше. Да. Главата и той е ключ, представя. Да. Добре, затварям само тази скоба да се върнем в Америка, че ме е интересно. Да. Добре, Джо Байдън, той стои от тях. Общо взето на 78 години някъде. Да. И рейтингът се вдига нагоре. Зависи кой го мери. Окей, но примерно получаваме някакви Джо Байдън го чака проценти. Процес и може би затвор. Той беше вице-президент Обама? Това е най-малкото, което му беше. Той е обвинен в тежки корупционни престъпления на територията на Украина, заедно с сина си. Не дай се Боже да се разпокаят и китайците за участието му в други такива. Процесът вече върви. И може да се окаже, че Байдън всъщност, ако примерно Петро Порошенко, бившият украински президент, а той ще бъде привикан за да даде обяснение пред американския съд, примерно разкаже как Байдън е настоял директно пред него, заплашвал е, крещял е буквално, както един генерал-губернатор в току-що заета колония, защото Украина е точно това, че главният прокурор Луценко трябва да бъде веднага отстранен, защото видите ли, той имал наглостта да поиска да бъде разследвана една фирма във връзка с енергийните проекти в Украина. Така? Тогава нещата ще лъснат. Много ясно ще лъснат. Ако си спомнете, не знам ли сте следили, той е казус, преди 4 месеца Рудолф Джулиани, бившият кмет на Нью-Йорк. Нью-Йорк, така. Известен адвокат и личен приятел на Тръмп, направи едно много интересно разследване телевизионно журналистическо и беше в Украина. Излязаха много интересни неща. Страшно интересни. Неподозирани. Да, да. И тези неща сега ще бъдат, така се каже, представени на съда, като доказателства допълнителни. Така че демократите всъщност решиха, демократите всъщност е квази политическата групировка, която е, така се каже, артикулира идеите на глобалистския елит, вътре в Америка говоря, и която всъщност си дава сметка, че ако не даде битката сега, те ще бъдат изметени от историята буквално. Това е техния шанс сега, ноември. Да, това им е последния шанс, затова това не са просто едни поредни президентски избори. Това е време разделно, това е точката на бифуркация, това е времето, след което ще се преобърне историята в една или в друга посока. И стига се до там същия този човек Байден, за който вие говорихте, да заяви официално, че ние няма да признаем резултати от изборите. Ако те не са в наша полза. Те се подготвят от сега. Да, те се подготвят от сега. Ако си спомняхте, преди 2 седмици имаше опит за украински майдан във Вашингтон. Насред. Нали, имаше едно време един вид, защо в Америка не може да има цветна революция, защото нямало американско посолство. Да. Е, сега се оказа, че можело да има. Беше подготвено активно мероприятие за нахлуване на така наречените протестиращи от Black Lives Matter, на навлезната територията на Белия дом и директно да линчуват президента. Добре, все пак тези протести, малко много четем, гледаме, те се случват или напрежението, али да не ескалира, но то продължава да бъде поне притеснително за хората, които сме извън тази държава. Вие знаете кое е единственото спонтанно нещо на този свят? Абортите. Ага. Да, дори те могат да бъдат инспирирани. Така че, моля ви се. В Америка тези 40 милиона, за които аз ви казах, от тях 30 милиона са черни, общо взето. В едно предание използва думата негрите, водещи са изприщи. Чернокож. Да, или пък чернокож. Те не знаят, че негър, не. Негър означава просто черен на испански и на португалски. И оттам негрос. И си задавам или въпрос. Неро, негро. Да. И тогава, ако трябва използваме този политкоректен неологизъм афроамериканец, тогава негрите в Африка трябва да се казват афроафриканци. Нали разбирате идиотията на цялото това нещо? Но ние се занимаваме с думите, не се занимаваме с съдържанието. Та тъй като аз съм възпитан в старата школа, който негра си е негър, и аз така ще го наричам, те биват използвани, защото от тези 40 милиона, 30 милиона са негри, които всъщност са трето или четвърто поколение, които не работят.
Никога не са работили. Има цели генерации, които са безработни. Оставете това. Те, не раз... те се гордеят с това. Вие разбирате ли? Така оцеляват години наред. Те не оцеляват. Те са, това са паразити на гърба на държавата, на американската държава и на американския данъкоплатец. И разбира се, през цялото време се разказва сърцераздирателната история за това, че видиш, тъй като те били наследници на робите, ни били давали шанс. За ваша информация, 2 милиона виетнамци. 72-а година, падането на Сайгон, 2 милиона виетнамци с едната душа в зъбите, южна виетнамци, успяват да се доберат до Съединените щати. Сред тия 2 милиона е водещ бизнесмен номер едно на годината на Съединените щати. Няколко видни лауреати в Харвард, едни от най-добрите финансисти и програмисти, едни от най-добрите бизнесмени. Виетнамци. Защо в Америка нямат проблеми? Японското малцинство, китайското малцинство, корейското малцинство, всякакви други екзотични. Само тези 300 години имат проблем. Защото? Но политкоректният дискурс още не допуска да се говори в тая тема. Защо? Аз се задавам този въпрос. Аз ще ви отговоря още по-лесно. Американските условия били чудовищни, расистските. Разбира се, че има расизъм в Америка. Това е повече дясно, но той е от двете страни. Има бял расизъм, има и не по-малко чудовищен черен расизъм. Знаете ли историята за Либерия, страната Либерия? Как възниква? Не, не. В Африка. Тя възниква, когато след гражданската война, което съгласно широкото клише, известно клише е било за да са били освободени робите, нищо подобно, между севера и юга, освободените негри им се казва, ето даваме ви шанс в момента, и ги натоварват на една брой кораби и ги пращат, те им избират едно. Това Либерия се намира до Бенин, Гвинейския залив. Там вие ще живеете сред своите, така се каже, в своята естествена среда в Африка и ще се развивате вече свободно. Първата работа на тия хубавци, като отича там, да заробят местните черни. Да възпроизведат робския модел отново. Либерия дори за африканските ужасяващи стандарти, буквално на геноцид, на унищожаване на себеподобния, в момента имаше един юнак, полковник Джо Гаранг, няма да забравя, той се беше прославил повече от един амин, който ядеше съплеменниците, буквално, той беше канибал. Да. Та Либерия, където те бяха оставени да се развива свободно, е от категорията fail state, т.е. не състояли се държави. Та, оставям въпрос, отговора на вас. Връщаме се обратно. Това съвсем не означава, че няма социални и всякакви други проблеми, но аз никога няма да забравя един негър, когато въпреки негативите в неговата кариера, особено към края. Казва се Колин Пауъл, един от най-високо представителите, генерал Колин Пауъл. Никога няма да забравя, изключително грамотен военен, когато го попитаха в едно интервю, на какво се дължи вашия невероятен възход? Между другото, отваряме на скоба, той е наследник на баща му от Ямайка. И те се пренасят в Нью-Йорк, буквално той е хем негър, хем преселник, емигрант, вторичната в Нью-Йорк. И той заявява, кои са причините да постигнете тези големи високи? Какво се дължат? Да. Той каза, всяка сутрин баща ми ме сритваше леглото в 5 часа и ми казваше, върви мързеливицо да учиш и да работиш, а не да се оправдаваш това, че си черен. Това е отговор. Браво. Това е. Добре. И все пак, да? Се случи ли нещо неочаквано според теб на 3 ноември? Мисля, че те ще вадат всякакви... Върваш опит за, всъщност, аз го казах, за пълзеш преврат, също Тръмп. Той прояви изключително здрави нерви. Някои ги класифицираха едва ли не като страх или даже като нежелание да се справи с проблема. Той изчака цялата тая вълна да се отлее. След това постепенно да взима мерки и да, така се каже, да я копира по някакъв начин. Вижте, американското общество е дълбоко разделено. Защото ти ми питаш за изборите. Има нещо много по-страшно, което се крие под блестящата куруба, известна като Съединените американски щати. Огромното разделение на това общество. То е социално, то е класово, то е расово, то е културно, то е цивилизационно. Няма нищо общо между двете космополитни крайбрежия, да речем тихоокеанското и атлантическото, да речем, и да речем, да, между север и юга, между испаноязичните щати, като Калифорния, да речем, особено Южна Калифорния, Тексас, пропасти, очертания огромни. Мексико, да, или да речем части от Луизиана и Флорида, и да речем това нагоре. Както забелявате, така начините хиспаниус, т.е. испаноязичните, отказаха да влезат в тази операция, известна като Black Lives Matter. Отказаха, категорично. Има дълбоки разделения вътре в самите щати. Калифорния, която се казва, че нали, едва ли не живее в 22 век, тя е космополитната и това наистина е така. Тя щаб-квартирата и опорната база на демократите. Това са само големите градове. И то част от тях. Влезете ли в калифорнийската провинция, там има съвършено друга страна и хората извадиха пушките и казаха, чакаме да дойдат тези, дето ще ли да правят революция. Имаше такива снимки от Айдахо,
от нали, Средния запад, но от, грубо казано, покрай Калифорнийската провинция. Те си дават сметка за какво става дума. Та, има огромна опасност от вътрешна фрагментаризация на страната. Има огромна опасност, ако не се признаят резултати от изборите, ако примерно Тръмп победи, това доведе действително до гражданска война. В форми, които не мога да си представя. Та така. Публичните дебати са част от американска демокрация. Те са очаквани, да, са гледани по цял свят. Да. Мисля, че там Тръмп е безспорен. Ами Байден, ако не заспи по време на дебата, защото това време го хваща сенилност, може и да доискара дебата до края. Да. Мисля, че няма да... Не знам как ще го подготвят наистина, той да участва. Освен това, Тръмп има доста зайци в цилиндър, които може да изкара. Включително... Фокус. Не, фокуси. Включително той заяви официално, че да не го предизвикат, защото ще изкара истината за 11 септември. Ага. Много значително. Толкова, да. Добре, много точи. Добре, да. Много точи. Тоест, на който трябваше да му бъде казано, беше му казано. Той разбра. Добре. Дай сега да се прехвърлим така на Обединеното кралство. Така. Тоест, вървим по тази подсечка АБ с транзитна спирка Лондон. Разединеното кралство, да. Разединеното, Обединеното, аз нарочно провокирах. Да. Грешката е вярна. Така. Защо Лондон е толкова важна в тази отсечка САЩ-Китай? Защото Лондон е мястото, където всъщност този елит особен, който е култивиран и създаден за последните 350-400 години, всъщност управлява света. Това, което ние наричаме елит на Обединеното кралство, е особен социален експеримент. Имайте предвид, че Англия по времето на Тюдорите, т.е. на вечерието на разгрома на Великата армада, испанската, е едно треторазрядно периферно кралство на Европа и англичаните никой не ги е брил за нищо. И те нищо не са били особено. Общо взето, това е един от основните въпроси, който се задава в сериозната историческа социология, историческа наука като цяло. Как една периферна страна всъщност стана център на света? Това е изключително важен въпрос. Има огромни автори, които така бих препоръчал на четящата публика, като Фернан Брудел, като Имануел Уолърстин, като да речем специалистите по така наречен англо-американ истаблишмент. Има няколко такива автори, които горещо препоръчвам да бъдат. Коя теория ти изповядваш? Изповядаш? Тя не е теория. Има първо прехвърляне на венециански елит към Холандия, Нидерландия. През 15-16 век. И след това... Оттам? Оттам, след холандско-испанските войни, борбата за, на холандците с испанците, се прехвърлят в Лондон на базата на протестантската, обща протестантска религия. Това ги се говори, да. Нещо повече, новата английска кралска династия по това време всъщност е холандска. Това е Уилям Орански, така наречения. Щатхалтер на Холандия. И там идват съответните връзки, контакти, техники, механизми. Така се създава Лондонското сити, което е сърцевината на този свят. Цялата Британска империя е създадена по венециански модел. Това е една тънка мрежа от фортпостове, тоест, тя се базира на един основен, много важен елемент. Той се нарича, че с минимум разходи трябва да постигнете максимум резултат. Тя е комерциална империя и тя се базира на контрол на моретата, талсокрация. Къде го изюма? Точно там, където е нейната сила. Тъй като, в силата е? Да, там, където е нейната сила, там и нейната слабост. А именно, че това е глобална империя, която се крепи на... забележете, и те имат изключително в вековете доказана ефикасна стратегия за справяне с своите противници. Те не допускат техната алтернатива да се създаде, да укрепне, да им даде битка. Още те ликвидират зародиш. Началото, точно да. Така. Сега обаче се оказа, че в един момент вие не може да го правите известно време, може да го правите като настроявате едни срещу други сили, което е било квинтесенцията на британската политика до Втората световна война включително, но вие не може да го правите вечно. След Втората световна война, или даже по време на Втората световна война, всъщност Англия, английски елит, прехвърля своите интереси, това между другото почва още преди Първата световна война, в Съединените щати. Създанието на Федералния резерв, вижте кои фамилии участват вътре. Съединените щати, които тогава са все още квази държава, макар и вече икономически номер едно в света, образно казано, в края на Първата световна война финишират от второразрядна велика страна в първи клас велика сила. От страна, която е най-големият длъжник на Европа, най-вече на Англия, от страна кредитор на основните европейски сили. И трето, вижте потоците финансови, които започват да се изнасят в тая посока горе в Съединените щати, т.е. елита, грубо казано, който е фокусиран в Лондон и в ситито, образно казано,
прехвърля своите ресурси в своето алтер-его от океана. Аха. Да. И в момента обаче вече наближава, така да се каже, развръзката и на тази трагедия. Какво ще видим на финала? Защото... Какво ще гледаме? Аз съм учен. Ученият не е врачка. Много често... Добре, тогава поне да загадвам процес. Само да завърша. В българското обществено пространство има две абсолютно инфантилни очаквания. Първо, че ученият трябва да даде прогноза, т.е. да гледа на шарен боб. И второ, че видиш ли, за всеки проблем трябва да даде решение. Това могат да го кажат само хора, които не са прочели една книга в живота си, които са повечето наши съдородци, за съжаление. Так, какво е това, което трябва да чуем? Това, което според мен ще се случи, независимо от така наречените президентски избори ноември месец, че битката между тези две крила ще бъде жестока, тя няма да приключи, това няма да бъде еднократен акт. Но те си отиват. Това е моята прогноза. Добре, 1 януари 2021, така... Какво? Да. Какво ще правят? Те си остават сами или разделят се? Ще дадат множество и различни битки. Тъй като аз ви описах фронтова линия, която се простира от Вашингтон до Великата китайска стена. Вижте какво се случва в Китай. Тоест, какво ще правим сами без Англия? Или как ще живеем? Или Европа по-добре ли ще продължи да съществува? Че какви апокалиптични картини имаше за Брексит? Как Англия ще да излезе? Какво ще да се случи? Едва ли на острова ще да се скрие в Северно море? Ами не се скри. Както виждате, нищо му няма на острова. Така че Европа, това, което ще се случи според мен, защото все пак гледаме нашия и ние пази Боже, барабар Петко с мъжете, европейски интерес, аз мисля, че Европа ще се емансипира. Това ще бъде един от резултатите на този... Това ли ще бъде? Да. И един от основните изводи и резултати. Основният двигател на емансипацията на Европа ще бъде отново Германия. Тя е вече в момента. Обърнете внимание на решението на Германския конституционния съд от Карлсруе от миналата година в края, който той заяви, че разпоредбите на Европейската комисия, в частност, извинявам се, на Европейската банка, не са задължителни за Федералната република. Ага, нямат императивен характер. Да. Беше по повод еврооблигации във връзка с истерията за коронавируса и как трябва да се плати. Принципно решението е важно. Германският национален интерес е по-важен и е с приоритет спрямо така наречения европейски интерес. Общо европейски интерес. Да. Германия се еманципира за първи път от 9 май 45 година. Тя ли ще поеме така волана? Че аз не виждам кой е друг в Европа. Същото се случва и в Русия. Забележете битката, която се води, както се казва, на руски път кавиора. Нали, в случая между групировката, която е около Путин, и неолибералната и глобалистична групировка, която е свързана с тези центрове на власт, където всъщност се явяват фигури само на повърхността, които ние само сме чували или даже не може да се досетим, да речем, като Греф, като Набиулина, като Собянин, да речем, кмета на Москва и така нататък. И тогава ще голяма част от руския олигархат, който всъщност в един момент, пак там под активното мероприятие коронавирус, всъщност се оказа, че тази битка се дава и вероятно нейната развръзка ще бъде сега. Коя е формалният показател за тази развръзка? Пак казвам, много формален. В Русия ще има референдум за изменението в Конституцията. Тоест за мандатността на... Това е обикновено медиите... Това формалната страна, нали? Това, което е... Не, там е много по-важен друг момент. Той е символичен. Той? За първи път в руската конституция, след преврата от 91 година, защото това, което направи Елцин е преврат, разбира се, абсолютно пар екселанс, е записано ясно. Руското законодателство има приоритет пред международното. Точка. Русия се връща суверенитет. Нещо говорим по аналогия с Карлсруе и Германия. Нещо. Виждате ли как почва да се нареждат? Добре. Да, нещата. Китай. Още малко на изток. Да. Това да завършим отсечката. Да минем китайската стена. Как почна тази трагикомедия с така начин китайски вирус Помпео, използва това термин непрекъснато? Почна в град Ухан. Има един много известен руски китаист, млад Николай Вавилов, който аз много уважавам, изключително компетентен човек, дълги години работил в Китай, който каза, че всъщност зад операцията, активното мероприятие коронавирус в Ухан, се крие нещо съвършено лично. Само три неща. Ухан е петия по големина град в Китай. По китайски стандарти, той е начин, ако не се лъже, 10-15 милиона заедно с прилежащите райони. Второ, Ухан е най-големият комуникационен център в Китай, между север, юг, изтока и запада. Трето, Ухан, в този смисъл, който блокира Ухан или контролира Ухан, той поставя в шах всичките тези региони. Този град беше затворен под претекст за коронавирус от местното ръководство на градския комитет на партията и на местната администрация на Ухан.
Не с национално договорение. Ние все пак сме от това поколение, което спомниш как беше през социализма. Аз си представете вие, че без разрешение на Централния комитет, някой си селски кмет, пък било и на петия град, ще си позволи да затвори града. Знаете ли каква беше реакцията на центъра? Под формата на карантина срещу коронавируса, града беше блокиран с танкове. Зов града. Аха, да. В момента в Ухан, ако не се лъжа, 2 месеца след официалното падане на всичките тези карантинни мероприятия, върви масова чистка на градската администрация. Кметове, заместни кметове, хора по сигурността, хора по здравеопазването, хора, които отговарят за логистиката, хора по сигурността. Всичко това нещо в момента върви, отива в съд и оттам в затвор. А вероятно и на ония свят, познайки китайските закони. Сигурно. Тоест върви битка между, като се види кои са управлявали Ухан, това са така наречените китайски консумолци. Това е китайски глобалистки елит, който е свързан с тези в зад океана. Точка. Точно така. Също тях се изправя, разбира се, Си Цзинпин, президента. Кой е Си Цзинпин? Много хора даже не си дават сметка. Това е висшия военен в Китай. Той проистича от китайската народно-освободителна армия. Тоест, зад Си Цзинпин стоят така наречените континентални имперски сили на Китай. И те дават битка на глобалистичните сили в Китай, които водят своето начало още от Дан Сяопин и в които в момента текстът каже еманация Ли Кацян, премьер-министър. Виждате на какво ниво е битката. Следователно, това, което всъщност, общото, което обединява, колкото да е странно, свалянето на паметника на Теодор Рузвелт, историята в Лондон, Германия, това, което говорим, Москва, Германия, и Китай, Москва и Китай. Да, оказва, че става въпрос за обща тъкан, в която се дават битка, така да се каже, съвършено различни сили. Та така. Даже имаше опит за провокация допълнителна, за отклоняване на вниманието на Си Цзинпин. Това беше провокацията, която беше направена в Хималаите, в ледника Ладах, между Индия и Китай. Там се очакваше едва ли не се стигна до война между 2 ядрени държави. Точно така. Не знам дали следяхте процес. Да. Кой послужи като посредник, много бързо, буквално в рамките на спешна помощ. Ще намеси. Москва. Москва. И в момента на парада, който ще бъде утре, 24-ти, ако не се лъжи, юни, ще дойдат представители, забележете, на Китай и на Индия в лицето на министър на отбраната. Това да ви говори нещо. Добре, как завърши тази цялата щуротия? А те няма да завърши. Няма ли? Ако някой ви е казвал, че ще живеем в някакви такива леки времена, нещо се обърка. Добре, как ще света влиза в турбуленция. И тая турбуленция трябва да свикам, че това е начин на живот. Защото почнахме нашия разговор за морето. Морето не можеш да живееш спокойно. Ти непрекъснато забележете, има един известен германски голям философ, Карл Шмидт, който произвежда 2 архетипа на къщата и на лодката. И оттам 2 типа народи. Морските народи и континенталните народи. Германците и британците. Той дава този пример. Този, който е в лодката, той развива съвършено други сетива за света. Представете си свят, който непрекъснато се клати. Под краката ви непрекъснато се променят нещата. Добре, къде е баланс? Как трябва да станем изправени, да оставим поне? Балансът е... Да гледаме напред. Балансът е... Да живеем нормално. Как се каже в Алиса в Страната на чудесата? В този свят, за да стоите на едно място, трябва да бягате много бързо. Не. Да. Много бързо ме на това време. На този разказ беше изключително интересно. Супер беше. Да. Много ти благодаря, когато имаш време, винаги си добре дошъл. За мен винаги знаеш, че... Да, можем ли да се ръкуваме? Разбира се, да. Няма проблем. Без коронавирус. Добре. Уважаеми зрители, това беше професор Христов.